Прецизният скок е комбинация от баланс, фокус и точност. Представлява скок от една точка до друга. Прецизният скок е изключително важен в паркур. Ако имате добър прецизен, имате и добър контрол. Колкото повече прецизният ви скок нараства, толкова повече нарастват и уменията ви. Усвояването на прецизния скок започва на равна повърхност. Набелязвате се две точки на не много голямо разстояние една от друга, като отскачате от едната и приземявате на другата. Запомнете, че освен напред, трябва да скочите и нагоре. Трябва да бъдете съсредоточени върху точката, на която ще приземите, до момента, в който пръстите ви посрещнат целта. Не височината и дистанцията са от значение, а точността. Винаги приземявайте на пръстите на краката си и сгъвайте колената си, за да поемат напрежение. Важно е да запомните, че един прецизен скок не е такъв, докато не е изпълнен прецизно. Нужно е да освоите всички видове прецизни, а те са много. Обикновен прецизен, running precision, прецизен от един крак и прецизен на един крак. Рейл прецизен, както и всички видове движения и техники, комбинирани с прецизен.